Донуго. Много добра идея да облечем покойния Мигел в дрехите, с които ви погребаха. Отлична идея. Защото Доналд Сидес ще си помисли, че сте съвсем мъртъв. Знаех, че рано или късно ще посети гроба. Само ми е чудно, защо този журналист обикаляше наоколо. Сигурно е проследил Лосидес. Трябва да сме много внимателни с него. Побързайте. Ще наблюдавам някой да не ви изненада. Да, господине. Да го заравяме. Чакай, чакай малко. Чакай. Какво? Ела тук. Какво е това? Ела при мама. Пръстенът на съдия Ролдан, котенце. Сякаш ни падна от небето и то в най-подходящия момент. Знаеш ли какво означава това, Гиермо? Че вече не се налага да работим за Дон Уго. Защото продадем ли пръстена, можем да се отървем от него. Уби брат си Алсидес, собствената си кръв. Връщай се, Фада, проклет призрак! Връщай се, Фада! Защо спираш? Няма ли да го проследим? Вече знаем къде отива. Това е пътят към имението. Така че ще те оставя там. Тази нощ. Можеш да останеш с него. Какво? След начина, по който се държа на излизане от ареста? Не, Алсиде се луд. Успокой се, Лойса. Използвай чара си. И моля те, гледай да измъкнеш нещо. Франциско, не мислиш ли, че отиваш твърде далеч? В никакъв случай. Разбери, Соледат, не е добре с главата. Уго де Медина наистина е мъртъв. Остава ни само Алсидес да признае, че той го е убил. Не знам със сигурност дали е така. Та той хукна ужасен до смърт от гроба на брат си. Алсидес го е направил. Трябва ни само едно малко доказателство, за да го шантажираме. Как ще го шантажираме, Франциско? Алсидес няма пари. Той е хитър човек. Уверявам те, че сам е планирал кражбата от банката, за да не плати дълговете си. Но както и да е, ти си свърши работата. И тук ами ти? Аз ли? Аз отивам при Соледат. Тя наистина е с болен мозък, щом твърди, че Уго де Медина е жив. По-добре да я върнем в лудницата. Не искам да ни свържат с изчезването й. Да вървим. Не си играеш с мен, Рико, нали? Това, което казваш за дъщеря ми, вярно ли е? Ще бъде много специално, момиченце. Специално? Не се и съмнявам. Такъв е той. Уго е най-специалният мъж на света. Наистина го обичаш. Да. Не съм вярвала, че е възможно да се обича толкова. Но... той ме мрази. Мисли, че съм го предала. И аз ще се погрижа да му докажа, че не е така. Добра работа, Бурке. Добра работа. Благодаря, господине. Сега се прибирайте. Утре ни чака тежък ден. Да вървим. Един момент, Дон Уго. Ами нашите пари? Когато свършите цялата работа, ще ви платя. Лека нощ. Лека нощ. Видя ли? Той ще ни плати. Да, видя ли, видя ли. Този човек няма да ни даде пукнат грош. Стига с тая мнителност, изтощен съм. Не, няма да се прибираме. Отиваме още сега в кръчмата да продадем пръстена. Какво правиш? Какво правиш, Гиермо? Размислих, котенце. Мисля, че не бива да го правим. Не бива да оставяме сам до ногу. Стига си дрънка глупости и ми дай пръстена. Какъв пръстен? Дай ми пръстена. В коя ръка е? В дясната, лявата, в дясната, в лявата. Гиермо. Къде е пръстенът на съдия Ролдан? Къде, къде, къде? Гиермо, дай ми пръстена. Няма. Ела тук. Няма. Как ще изчезне под носа ви? Държах положението под контрол. Но някой ми се нахвърли отдолу и ме удари по главата. Специфичен начин за нападение, не мислите ли? Всичко стана много бързо.
Мисля, че беше някой с доста нисък кръст. С нисък кръст? Знам кой е бил. Когато се измъквах от имението Монтенегро, видях едно джудже. Ерико! Прислужникът на Дон Еремиас. Той трябва да отвел Соледат. Но никой не знае къде е. Той изчезна след смъртта на господаря си. Вероятно живее около имението Монтенегро. Така че отиваме там. Не бива да рискувате. Някой може да ви разкрие. Докато съм облечен като Алсидес, няма да ме разпознаят. Донесох ти нещо за ядене. Ерико, ти си много добър човек. Благодаря ти. Защо твърдиш, че Уго те мрази? Обичали сте се толкова много. Той защо казва, че си го предала? Уго мисли, че съм била с него заради парите му. Той мисли, че съм се омъжила за брат му Алсидес заради наследството му. Никой не знае истинската причина. Омъжих се за Алсидес принудена от обстоятелствата, но сърцето ми принадлежи единствено на Уго. Затова трябва да говоря с него, трябва да го намеря. Трябва да му обясня, че не съм го предала. Той трябва да знае истината, трябва да знае, че чакам дете от него. Колко болка има в душата ти. Затова копнеш да говориш с него. Имаш много да му обясняваш. Само се надявам, когато говоря с Уго, той да ми повярва и да ми прости. Соледат? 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 Кръв? Какво става тук? Най-сетне се появихте. Госпожо, бихте ли ми обяснили къде е жената, която беше тук с мен? Същото се питам и аз. Кой ми разби вратата? Когато дойдох, я заварих така и вътре нямаше никого. Сега кой ще отговаря? Първо на първо не ми крещете. Задавам ви въпрос. Нещо се е случило тук. Вижте, кръв. На пода има кръв. Някой е отвел госпожата, така че обяснете ми какво става. Обяснете. Казвайте. Казах ви, че нищо не знам. Аз също идвам сега. Проклятие. Това излиза от контрол. Не пуснете незабавно. Имам чувството, че си имате проблеми с закона и не желая да ме забърквате. Убедена съм, че полицията ще намери Соледат. Надявам се. Противен случай ще поводея. Благодаря ти, че ме придружи до участъка. Да, много любезно от твоя страна. Нали за това сме приятели? Добре, трябва да си тръгвам. Тази буря опасно е. По-добре остани. Неудобно ми е. Не, Естер. Не мисля, че е редно. Ребека трябва да се прибере. Племеницата й може да се тревожи. Поне почакай да премине бурята. Ще кажа на Урсула да ти приготви стая. Не, няма нужда. Мога да остана на канапето в кабинета. Без друго, скоро ще се съмне. Добре, защо не й донесеш една завивка? Наистина ли не ви притеснявам? Не, ни най-малко. Нали, Лукас? Да, да, разбира се. Няма ли да ми кажеш какъв бизнес си завъртял, Алсидес? Не обичам да говоря за делата си предварително. Нали, разбирате? Разбирам. Харесваш ми, момче. Затова ще ти дам един съвет. Пази се от Алсидес. Много е хитър. Чух, че днес в банката се опитал да инсценира, че са му откраднали наследството. Сигурно не иска да си плаща дълговете. Какво намеквате? Алсидес е користолюбив човек. Няма никакви скрупули да играе мръсно. Внимавай да не станеш следващата му жертва. Oh.
Ти не си тук. Ти си мъртъв. Видях, когато те погребаха. Обърна се. Това означава, че ако се е събудил, е умрял от задушаване. Връщай се, Фада, нещастнико. Връщай се, Фада. Предателство. По романа на Фелипе Перес Господарят на Роусан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Участват още Хари Гейтнер, Сесар Мора, Вирне Флорес, Русана Фернандес Малдонадо, Луз Естея Луенгас, Херман Рохас, Виктория Ангура и други. Оператор Едуардо Креньо. Режисьори Маурисио Крус и Аугустин Рестрепо. Защо идваме да търсим това джудже тук? Сега ще разберем. Той излезе от тази врата онази нощ, когато бях тук. И го видях да поема на юг. Но това не ни подсказва нищо. Гората е много обширна. Никога няма да го намерим. Ще тръгнем в същата посока и ще се натъкнем на Соледат Макс. Макс, юг е натам. Внимавай, Осидес. Аз съм. Извинявай, че влизам така, но... вратата беше отворена. Какво ти е? Добре ли си? Много си блед. Елой, си искам да остана сам. Не се опитвай да се скараш с мен. Няма да успееш, Осидес. Аз... само искам да ти помогна. Искам да бъда сам, Елойса. Тревожи ме това, което ти се случва. Моля те, позволи ми да остана малко с теб. Не ме отблъсквай. Моментът не е подходящ. Мога да ти помогна да се почувстваш много по-добре. Просто се отпусни. Какво правиш тук?
Не мога да спра да мисля за дъщеря ни, Естер. Защо не помогнеш на Ребека да се приготви за тръгване? Сигурно се оправила сама. Не се безпокой за нея. Не бъди невежлив, Лукас. Ребека беше много отзивчива с нас. И най-малкото, което можем да сторим, е да я изпратим подобаващо. Върви да й помогнеш. Добре, отивам. Не разбирам къде може да е тайният ключ към съкровището на Еремиас. Всички тези книги изглеждат съвсем нормално. Ребека? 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 Лукас, не усетих кога си влязъл. Извинявай, не исках да те изплаша, но бурята отмина и освен това съмна. Мисля, че е време да се прибереш в дома си. Да, да, тръгвам веднага. Лукас, имам чувството, че се изнервиш в мое присъствие. Наистина не бих искала да те притеснявам, затова е по-добре да не идвам повече тук. Не, не, Ребека, няма проблем. Ти спечели доверието на жена ми, а тя има нужда от приятелка, която да й помогне да преодолее този тежък момент, който преживяваме. Наистина си много добър човек. Именно това те прави толкова очарователен. Ако продължаваш да мълчиш, не ми оставяш друг избор, Раймундо. Освен да те убие. Така че отговаряй, къде е Беатрис? Май се увлякохме, господарю. Убихме го. Не. Още диша този предател. Да се съвземе малко и продължаваме. Мислите ли, че Раймундо наистина знае нещо? Знае и още как. Ще видиш, че ще признае. Борис, цяла нощ сме тук. Какво смяташ да правим? По-добре се върни в каруцата. Ще се опитам да измъкна Раймундо. Те са петима. Не можеш да се справиш. Ще трябва да го направим, Марина. Ако го убият, никога няма да намерим Беатрис. Връщай се в каруцата. Тогава ще ти помогна. В никакъв случай. Не мога да ти излагам на опасност. Не съм дошла тук, за да бъда само зрител, Борис. Казвай какъв е планът. Марина. Борис, няма да отричам, че малко се боя, но знам, че до теб няма нищо да ми се случи. Какво е това място? Къде сме? Моето убежище е недалеч от имението Монтенегро. Никой не знае за него. Защо се криеш? Защо беше ранен, когато те намерихме на пътя? Защото наследих богатството на Дон Еремиас Монтенегро и някои хора искат да ми го отнемат. Дон Еремиас ти е завещал богатството си? Да, той много ме обичаше. Но защо го е завещал на теб, а не на съпругата си? Защото той и нямаше доверие. Само че Дон Еремиас не ми каза къде е съндъкът със съкровището. Чакай. Какво има? Някой приближава. Усещам го.
Двама души са. Да, да. Виждаш ли ги? Да, да, да. Да, да, търсят теб. Мен? Да, но няма да излизаме. Тук сме в безопасност. Никой, никой не знае за това място. Няма как да го открият. Котенце! Котенце! Бурке! Бурке! Елена! Крадлива котка! Взела е пръстена! Фукенсио! Не мога да повярвам, крадлива котка такава! Сви пръстена под прикритието на нощта, както правят крадците. И дойде да го предложиш в това свърталище на порока и греха. Решена съм да се измъкна от мизерията и определено с Уго де Медина няма да мога. Говори по-тихо. Уго де Медина носи само нещастие. И ако останем с него, ще свършим в гроба, Гиермо. Елена Бурке, не се ли замислиш, че като го предлагаш тук, все едно ни надяваш въжето на шията? Не. Всичко живо познаваше съдия Ролдан. А този пръстен е по-прочут и от пръстена на самия папа. Ще предложим пръстена на някого, който не е от града и който, освен това, има много пари, за да ни плати добре. И къде е този някой, ако мога да знам? Виж, виж, къде винаги са парите. Където е Марго? Там, този господин не е от града. Поне аз не съм го виждала преди. Той е тип, който е с моята... с Марго. Няма смисъл. Не мога. Не бързаме. Не знаеш ли, че утрото е времето на любовниците? Елоиса, по-добре си върви. Мисля, че днес няма да се получи. Елсидес, ти си под голямо напрежение. Защо не ми кажеш какво се случва с теб? Ще ти улекне, ако се разтовариш. Слушай, по-добре да го оставим ка. Кога ще разбереш, че ме засяга всичко свързано с теб? Колко пъти да ти го доказвам, Алсидес? Днес ти измъкнах от ареста. Вчера. И това не ти дава право на нищо. Казах ти на нищо. Не се заблуждавай. Никакъв случай. Каквото и да правя е напразно, нали? Винаги ще ме приемаш като вещ. Не си отивай. Прости ми. Не си отивай. Имам голяма тайна, Елоиса. Но ще ти я разкрия само, ако ми се закълнеш, че ще я пазиш като живота си. Можеш да ми... Аз убих брат си Уго. Убих го.
Алсидес, търси ме, за да ме върне в санаториума. Сигурна ли си, че е Алсидес? Да, това са неговите дрехи. Освен това е с доктор Макс. Той се опита да ме нападне в пансиона. Чувствам, че Соледат е съвсем наблизо. Но тук няма нищо. Елоиса, току-що ти казах, че убих брат си. Да. Каза ми го и в нощта, когато се прибра много зле. Когато приличаше на луд. Само, че на следващия ден го отрече. Уго страдаше от една рядка болест, наречена каталепсия. По време на пристъп, болните приличат на умрели. Дишането им става едва доловимо, а мускулите им се вдървяват. Боже мой! Каква ужасна болест! Все едно да си мъртъв приживе. Какво му е на брат ми, мамо? Умрял ли е? Умрял ли е? Защо не ми кажете какво му е? Аз не съм го убил, не съм му направил нищо, само се скарахме. Уго я е наследил от баща ми. Винаги е била дълбоко пазена семейна тайна. До деня на погребението. Какво се случи тогава? Вечерта преди сватбата си с Соледат, Уго получи пристъп на каталепсия. Тръгна си пияно от аргенското изпращане и претърпя злополука на пътя. Доколкото знам, всички мислят, че тази злополука е причина за смъртта му. Но не беше. Приличаше на мъртъв, но не беше. Разбрах го броени минути преди погребението. Алсидес? Алсидес? Не ми казвай, че ти... Оставих да го погребат жив. Погребаха го жив. Вече не чувам гласове. Отидоха си. Не съм сигурен. Ще се върнат. Трябва да бягаме. Не, ако излезем от тук, ще ни открият. Послушай ме. Виж, ако нещо се случи, иди при семейство Бурке. Те ще те отведат при Уго. Нищо няма да се случи. Послушай ме. Прави каквото ти казвам. Какво има, Дон Уго? Вървим в грешната посока. По-добре да се върнем. Но назад не видяхме нищо. Макс, трудно ми е да го обясня. Но имам предчувствие. Тогава да се разделим. Така ще обхванем по-голям район. Да. Да се разделим. Соледат, побързай, следват ни. Сигурен ли си? Аз не виждам никого. Да, бързо. Внимателно. Стойте! Стойте или ще стрелям. Двадесет и едно. Подяволите. Пак спечели. Мога да ви дам реванш, господин Манрике. Но няма да е днес. Вече съм на... Марго? Но те уверявам, че следващия път късметът ти ще се обърне. Приятен ден. Довиждане. По едно за всички. Аз черпя.
Не се доближавай, усолнице. Стига, котенце, стига. Време е да загърбите дразгите и зависта. Нали така? Здравей, Марго. Здравей, Шишко. Беше много заета там и... Не смей да я поздравяваш. Не знаеш ли, че тя ни предаде, за да свършим затвора, след като се опитахме да продадем медальона на Уго де Медина? Не си сигурна в това. И не се занимавай с мен. Не, не. Как ти хрумна. Изобщо не желая да се занимавам с теб. Мен ме интересува само този господин, защото е заможен човек. И ние с мъжа ми ще говорим с него. Ако искаш да говориш с Еркулес, първо трябва да попиташ тези гърди. Да, да. Защото аз съм амулетът му за късмет. Амулет? Амулет! По-скоро си лоша поличба. Ще ме уважаваш, грозна дебела жено. Пищна, което е различно. Сега си обяснявам защо си толкова изтързан. Защо изпитваш това чувство за вина? Но ако Уго не беше умрял, нямаше да притежавам всичко това. И все пак, казваш, че го виждаш навсякъде. Това означава, че нещо ти измъчва. Защото мислех, че е успял да излезе от гроба, че е оживял. Ето защо с нощи отидох на гробището. Исках да се уверя, че е жив. Но той беше там. Беше обърнат по очи в ковчега. Умрял е задушен също като баща ни. Не се измъчвай повече. Мислиш, че съм луд? Никога не бих си го помислила. Върви си, Лойса. Остави ме сам. Осидес. Върви си. Моля те, не ми се сърди. Аз го видях. Говорих с него. Не е плод на въображението ми. Духът му ме преследва. Достатъчно, котенце, стига толкова. Вината е нейна. Аз само исках да говоря с този господин. Не ги слушай. Те са двама плъха. Не, Марго, ние сме независими търговци, които могат да предложат на господина много изгодна сделка. Каква сделка? Ако позволите. Не, не, не. Те са мошеници. Махни, върви си. С ваше разрешение, Гиермо? Да, господине, благодаря. Да видим за какво става дума. Моля ви, не ни наранявайте. Това зависи от вас. Стига да крутувате. Господине, залових ги. Бягай, Соледат. Внимавай. Бягай. Фина изработка. Предполагам, че сте го откраднали от някого. Не, господине, какви ги говорите? Не ме мислете за идиот. Едва ли сте го наследили от богатия си прадядо. Превъзходен пръстен. Разпознавам златото с просто око. Ще го купите или не? Мисля, че това е повече от достатъчно. Да не сте луд, това е подигравка. Не, господине, този пръстен струва пет пъти повече, не. Това е предложението ми. Приемате го или не? Не го приемаме, разбира се. Един момент, господине, позволете ми да разменя няколко думи със съдружника си. Един момент. Не, съдружнички, няма какво да говоря с теб. Гиермо, не ставай глупав. Той е единственият човек в града, който и представа си няма. Кой е съдия Ролдан? И все пак... Нямам време за губене. Ето ви пръстена. Не, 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 вземете си пръстена, господине. Ние приемаме сделката. Отлично. Стои ми добре, нали? Какъв късмет имам напоследък. Сега остава само да приключа сделката с Алсидес.
И ще се почувствам удовлетворен. Това чудже ме нападна. Соледат беше ли с него? Разбира се. Той помогна да избяга. И тя се изгуби в гората. Елате да ги потърсим. Но в тази посока опасно. Има много робове. Всеки момент можем да попаднем в някой от тях. С още повече основания. Дайте ми револвера. Да върви, Макс. Макс? Идвам! Събуди се. Сега вече е последната ти възможност да кажеш всичко. Къде е Беатрис? Конете! Крадат конете! Ти коя си? Да речем твоят ангел-пазител. Ела с мен. Не. Ела с мен. Соледат е много умна млада жена. Слязла е по реката, за да не можем да я проследим. Да, тя навярно смята, че сме и врагове. Умислила ме за Алсидес заради... Алсидес. Закъснявам за срещата си. Защо закъснява този кретен? Алсидес каза, че ще се срещнем тук, за да ми даде парите в замяна на телеграмата. Пази се от Алсидес. Какво намеквате? Алсидес е користолюбив човек. Няма никакви скрупули да играе мръсно. Внимавай да не станеш следващата му жертва. Ела, каруцата е натам. Какво има? Слушай, не знам коя си и не ме интересува. Но никъде няма да ходя с теб. Опитвам се да те спася. Ела. Така ли? Мога и сам. Това е номер, за да ти кажа къде е Беатрис. Ти си с Артуро. Стига глупости, ела, защото тези хора ще се върнат всеки момент и ще те хванат отново. Тръгвай, аз те спасих, ела с мен. Хайде! Пусни ме, глупачке. Голям неблагодарник си. На мен ще кажеш обаче, къде е Беатрис? Лукас, трябва да вървим. Горкичкият. Сигурно е изтощен от толкова тревоги. И си добър баща. Лукас. Лукас, събуди се. Трябва да отидем до полицията да попитаме за дъщеря ни. Събуди се. Ребека. Не, Ребека, не, това не е редно. Събуди се. Какво става? И аз това питам. Какво става? Споменаваше на сън името на Ребека. Какво става с нея? Добро утро. По кое време се прибираше Лоиса? Нямаше да цяла нощ. Достатъчно голяма съм, за да ме надзираваш, не мислиш ли? Напоследък вършиш неща, които ме тревожат. Все още не съм убедена, че нямаш нищо общо с изчезването на Соледат. А сега се оказва, че си помогнала на Алсидес да го освободят. Как разбра? От фареста да го посетя и ми казаха, че е излязъл без дори да плати гаранцията.
Признай си, беше с него, нали? Прекара нощта в дома му. Не те интересува, Лелю. Разбира се, че ме интересува. Майка ти ме помоли да се грижа за теб и аз това правя. Зададох ти въпрос. Селсидес ли беше? Да. Какво ти става, Елоиса? Предполагаше се, че трябва да си намериш съпруг, а не любовник. Алсидес е сам. Соледат не се интересува ни най-малко от него. Този брак е провал и аз ще се възползвам от това. Какво си намислила? То е ясно. Съвсем скоро ще бъда новата господарка на имението Монтенегро. Приеми го за факт. Да, не се и съмнявам, че можеш да го постигнеш, но внимавай, ти си моя племенница и трябва да пазиш репутацията си. Не се безпокой. Ще я пази както ти своята. Не може да бъде. Било е капан. Едва ли е далеч? Намерете го! Вие натам. Този не е сам. Има съучастници. Отговаряй, нещастнико. Къде е Беатрис? Никога няма да узнаеш. Борис, побързай, идват. Ако ми кажеш, ще те спася, иначе те оставям на тях да те убият. Казвай! Побързи, Борис, приближават. Нямаш много време. Говори! Добре, добре, ще ти кажа. Но трябва да ме измъкнеш от тук. Първо говори. Къде е Беатрис? В една колиба, на 20 минути в северна посока. Ще те заведа. Тръгвай. Боже мой. Не бива да ме намерят. Трябва да те пазя. Божичко, помогнете ми!